Днеска Йосиф ще пуска дрона си. Той е 4К камера и е много добра революция. Давай, Йоско. И ще... Вижте как отблъсква. А и сега духа вятър е по-яко. И аз се прави да минеш през гумата. Чакай. Гумата прави. Давай, айде. Еми, хора, не успя да мине. Йоско за пореден път се провали. Добре, не правим втори път. Ама, Йосифе, стегни се, бе. Бата, Кажи на камерата колко си тъп. Кажи на Това ще камерата. го изрежа. Обещаш ли? Да. Това ще го Добре. изрежа, брат. Монка, изрежи го. Добре. Бате, аре, моля ти се, сега да успееш. Пускай го то дронче. Давай.